приятели. И аз съм щастлив, че за втора година съм на сцената на този красив и цветен фестивал, който по най-добрия начин представя най-истинската музика и най-хубавите танци, най-хубавите български танци и музика. Убеден съм, че всички, които ще пеят, ще танцуват, ще представят занаятите през следващите три дни тук, наистина ще ни върнат към истинските традиции и българския дух. И ние ще се почувстваме част от този фестивал и тук да не забравя, се каня всички вас на 14 юли да си присъедините с народни носи, тези, които имат, разбира се, тук, за да присъствате на възстановката и да бъдете част от нея за освобождението на Банско, която е организирана от читалище Банско и Сдружение Перинския и Дути.